Mushy! Получи SMS и ти светна кружката. Влизаш в борч да натопиш чушката. Трябвали на VBOX YouTube, сега ще покажа новата стачка. Monster HD. Така. Идем само да ви покажа новата стая. Това е новата стая. Ето колони от кварц. Новата стая за гости. Доти на гости, седна да пиете, ядете, мулате. И може да направя така на саме мината. Вина там какво има. Тук имаме Iron. На там не съм изследвал. И няма да изследвам сега, а по-прямо тук. Какво си ти, бе? Както виждате, рекламират сайта на сервера. Стига откъде бе. Умри там. Така, отиваме тук. Така, сега ще ви покажа новостите. Така, така ще си я знаете. Ето тук още една. Така, тук е малко тъмно. Това е къщата, не знам на кое. Паяче. Малко мила. Опа, откъде бе? Мари бе. Така нещо мила бе. Това е нещо като село. Къщата на Фобия съм ви показал. Това е затворено. И че са къщи. Monster HD. Така. В момента е затворен тук. Ето фонтаните, всека на къща не са обзаведени. Ето имаме всека на къща. Всички къщи са еднакви, фонтанчета. Всеки глупости. Това тук предполагаме за животни нещо ферма. Хомът на Monster HD е бава се. Спиш.
Така. Продължаваме натам. Това там е спаунът. Вече е ден, супер. Така, от фонтана няма да правя тайния вход. Така, тук си знаете импулшените. Мисля, ясно не помисля. Ето фермата за това. Пшеницата. Да, обереме. Мисля, може да я направя автоматично. Не съм сигурен. Ще видим. Но понеже е кризи, нямаме ресурси, затова може да не я направим. Кризата ни хвани в Майнкрафт. Обикновено събитна. Може и тази ферма да е оголемия. Не се знае. Сега идвам. Така. Сега идвам. Така, готова е. Сега фермата за картофи. Фермата за бъкър. Ако имаше, отивам на черния пазар да продавам. Не ми трябва ферма за дини, на картофи, на такова, на картофи и хляб съм съгласен, пак ми стига. Нещо ми лагна. Сега извън. Така. Падна ми се отровен картоф. Изпечените картофи свързвам тук, а отровния ще го прибера. Добре, няма значение, какво ще го оправим. Сега това беше този епизод и довиждане. Тебнеш кучката, добиш, дробиш бучката, кривиш джухата, чупиш тарамбуката. Купа си тесим като ку-ку-куката. Купа си тесим като ку-ку-куката. Купа си тесим като ку-ку-куката. Като куката, като куката. Стоя хитва.
фърли пари, син кучи кучи. Принц Димитър бич, не мен гучи. Не гасим Петрич, чупих си Ролекса. Бях с Фани, а Чаляни с любовница. Верси убилни, бед филми, fucking kill me, bitch. Мацки стилни трият спомени на Теферич. Не гасим Петрич, е пати бизнеса. Играя еврофутбол с Благо Джизуса. Сома му, бейби бу, търся нещо сладичко. Сипи Джак, дай кашу, тук стана мазало. На стока комба, вива ла бомба. Носа ти помпа, грамнати компа. С шао лисица, мръсница, мицица, бренди. Душица, жица, яко, папа, пица с кенди. Прави ми флейта, супа, хейта, хони, мъни, мейка. Ла-ла, пада, нега, хала, викни ли нека. Получи SMS и ти светна кружката. Влизаш в борч, да натопиш чушката. Тебниш кучката, дробиш бучката. Кривиш джухата, чупиш тарамбуката. Купа си тесен като ку-ку-куката. Купа си тесен като ку-ку-куката. Купа си тесен като ку-ку-куката. Като куката, като куката. На фул масов ми каса, хушяче, бейби. Гаса фас с гримаса на Чичо Джейзи. Сухо мляко, би-би-би, тя лапа с хендсфри. Събирам пари за танкач Бентли. Пукат капиляри, пием JP с нектари. Тупенца в кавали, пращи падат със скандали. Свивам куба, губа, пълни тая туба. Играем лази буба, тя е груба, аз се зъба. Вкарай тоя швеб с парти, пълни маси флекс. В ЖК комплекс на BMX с DMX. Бички по парфюм, стържат карти шака дъм. Пиян уникум, пея дискотека бум. В казино ларш, путки марш, много харч. Аз съм инчарч, газът ти е в BG Cars. Стари градски пачки, маски лапат в бегачки. Пукаме капачки, водки, датски, тарикацки. Знай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Получи SMS и ти светна кружката. Влизаш в борч, да натопиш чушката. Тебниш кучката, дробиш бучката. Кривиш джухата, чупиш тарамбуката. Купа си тесен като ку-ку-куката. Купа си тесен като ку-ку-куката. Купа си тесен като ку-ку-куката.